Здравейте хора, аз съм Славито БГ и днес ще играем в родовчетка ми и ще учим малко на Майнкрафт. Да ходим. Малко започнахме преди този клип, но хади. Пак става. Идваш ли? Чакай, Да, ви има жарепче. Уи! Ванно да лесно. Явно не съм му направил остро. Защо нямам лайк? Да обработим дръвчетата. Аз ги обработих вече. Нали видя? Добре. Ау, това не заболя. Браво на тебе. Овцо. Овцо, ще те убием. Искаме да... Уау! Не ми гледай! Слави, става ли с 3 различни вълни? Да. Аз ще се опитам тук да ни постои. Ей, там има друга, аз отивам. На борда. Къде е на борда, бе? Ела с мене. Тук не сме на кораб. Не, ела с мене. Друга овца има. Същата. Чакай преди да убиш. Не убивай. Защо? Така. Ето я. Диево, иди се в червено. Вкусно заебано. Соли имам, тук не е пещера. Стори ми се, че видях овца. Слави, бързо да си построяваме къща или крепост. Крепост ще стане трудно. Виждам още една овца. Тиква! Друга. Аз взех друга една. Ще ти дам друга една тиква. Дадох ти една тиква. Взе я. Ти колко имаш? 40 ли отново? Колко 40? Тикви ли? Не. 40 обработени. Ей, там отзад има друга овца. Ще си направим легло. Слави. Един ще си направи легло. Аз мисля вече да си правим крепост. Абе, крепост. Ти ни малки къщи ми ги правиш тук. Я излеза от сървъра на малко. Защо? За да легна, да се заспа, да стане ден и пак ще дойдеш. Си вкъп. Антай. Добре. Ще те изчакам. Идвай. Идвам. Ей са. Идвам. Добре, идвай. Ако знам как да дойда. Ти нали ще си при мен? Ти моите ли ще чупиш? Аз правя къща. Не, аз вече тръгвам. Аз правя къща пък. Браво, ти стой тук. Аз отивам някъде другаде. Защо? Защото не ми се живее тук. Не ме изчакай само да си махна купче. Както знаете, ако тя ми беше гледала за епизод, ще разбере, че повече няма да живея. Не мога! Майка ми, може? Идваш ли? Ей са. Да си се батея. Мангалата. Конско. Малко си мъжа в семейство. Я да видим колко може да плюне на един кон.
Не губи малкото, бе. Добре. Няма. То за нищо не става. Мукай, мукай. Сега ще измукам. Хора, казах ви, че игра с Фантис Беби. То ще стане тази събота, че очаквате. Да, очаквате. Фантис Беби. Идваш ли, Даре? Чакай малко, аз попаднах. Браво тебе. Помогни ми. Не знам къде си. Вече знам. Ще паднам при мен. Защо не стана? Помогни ми, Слави. Слава! Какво не знам. Айде бе, преди нещо се отцепило. Но чакай. Дарай думай са. Ще стои малко за думай. Ако чувате вървене, аз вървя. Куче, лай. Куче, Чакай лай. малко, по-не дай. Някой епизод мога да ви покажа кучето. И бърдовчетка ми имен. Това дали ще е? Чакай ме. Аз не мисля, че ще искам да така да влизам. Аз ще ти изчакам. Пред вратата. Няма нищо. Хубаво. Къде отиде? Отгоре ли си? За теб съм. За теб! Ах, мислех, че да за тебе в пещерата. Сега си помислих, тук ще има лами. Разбрах, че няма лами. Какви лами? Мия таки слами. Не мога! Кое? Бюшра? Само да питат много тук. Тук съм на разпит. Искаш ли шлем? Да. Ей са. Ей ти шлем. Даже за два. Къде даде ли ми ги? Да. Слагай си шлема. Слагай си шлема. Нямам шлем. Имаш. Няма. Отиди при щита.